още 20 точки за оркестъра. И още 20 точки за оркестъра. Много пари за оркестър Рикопе! А продължава Кюченка! Много специален поздрав за Аско от Холандия и за Енчо от Англия. Оригинално. Айде! Браво, Ради, браво! Още много пари за оркестъра. За най-красивата булка на годината, оригинално! За цялата фамилия Касапови, много специално! За цялата фамилия Касапови, много специално! Пристигат още пари само за газата! Айде! И Аша брати! И Аша беше мутрея. За най-готиния татко, много специално. Айде, още пари от младоженеца за своя прекрасна съпруга. Патрико, нека да продължаваме с дъра, а след това ще продължаваме с музиката. Нямаме много време. Те след малко ще дойдат полиция тук да нас спират. Моля ви, нека да застане сега Оалюс по семейство са.